Аз те чаках. Не с гняв, не с упрек, а с любов. Чаках те, когато тръгна по пътища, които те нараниха. Чаках те, когато избра мълчанието пред молитвата. Когато се скри, защото мислеше, че си прекалено нечист. Прекалено изгубен, прекалено виновен. Аз не отстъпих. Не те забравих. Не се отказах. Всеки ден гледах сърцето ти уморено, гладно, търсещо. И знаех, само аз мога да го напълня. Мислиш, че трябва да се промениш, за да дойдеш при мен. Но истината е, че трябва да дойдеш при мен, за да се промениш. Дай ми грешките си. Дай ми миналото си. Дай ми всичко, което ти тежи. Аз не само ще ти простя, аз ще те обновя. Ще ти покажа кой си в моите очи. Обичан, ценен, изкупен. Аз не съм далеч. Аз съм близо, поблизо, отколкото усещаш. Вдигни очите си, дете мое. Ти не си сам. Обятията ми са още отворени. Сърцето ми още бие за теб. И днес, точно днес, аз съм тук. И те чакам.